Добре, сега ще покажа един експеримент. Първо ще ни трябва яйце и сол. Слагаме сол в повърхността и след това яйцето върху него. Виждате как яйцето се подкрепи на солта. Яйцето застава изправено, защото дори да сме премахнали солта, част от нея остава под него и го крепи. Благодаря за вниманието.